В обедната почивка започва. Добър ден, уважаеми зрители. Аз съм Анна Георгиева. В първата част на предаването ще говорим по една изключително важна тема. Това са уличните ремонти, които текат вече няколко месеца с парите от 20 милионния заем. Гост при мен днес е заместник кмета по строителство и екология, архитект Николай Симеонов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Понеже предстои една наистина голяма тема, уличните ремонти, нека преди да преминем към нея да ви попитам за кръговото кръстовище на булевард Симеон Велики, което беше обезопасено съвсем наскоро. Огромно недоволство има от четирите легнали полицаи, които буквално убиват трафика там и правят задръствания по най-натоварения булевард в Шумен. Така ли предвиждате да остане? Сега, това, което говорихме и до момента, това са временни мерки по обезопасяване на кръстовището. Предвид това, което се случи там преди повече от година. Като тепърва предстои да се намери финално решение с нова организация на движението, така че да може преминаването едновременно да е и безопасно, и сравнително по-бързо от това, което е в момента. Аз знам, че обсъжданията там предстоят, но до момента, в който бъде намерено финално решение, не е ли вариант, например, да се остави по един легнал полицай в двете посоки, за да бъде малко по-лесно преминаването през кръстовището, по-бързо, да кажем? Приемам, че има логика в това, което казвате, и действително ние сме го коментирали. Евентуално този проект да бъде внесен в КАТ, ако има становище, че е удачно да бъде взето, но все пак ние при вземане на такива решения като управленски екип лягаме на експертизата на пътните инженери и на органите на МВР. Но пак казвам, ще видим ако е удачно, ако може да отпадне поне единия легнал полицай. Сега предварително тяхното поставяне беше наложително, така че знаете, хората са свикнали да преминават напреко през това кръстовище. Така е. И ако ние бяхме сложили само жълтия ограничителен кръг, имаше опасност при тези хора, които не знаят, че нещо се е променило при това кръстовище, да възникнат допълнителни инциденти. Да минат напряко. Точно така. Да, аз предполагам, че най-вероятно щеше да има такива случаи, но пък по един легнал полицай и убива скоростта, и засилва вниманието на водача, и постига ефекта всъщност, който целите. Може би сте права, но нека да изчакаме все пак и мнението на специалистите, ако приема, че това е така. Аз лично като шофьор нямам нищо против. Да, предполагам. Добре, и сега да преминем към темата, за която всъщност ви поканих. Може би от лятото текат, от миналото лято, даже може би от края на пролетта, уличните ремонти в града. На какъв етап са към момента? Какво ще остава? И ще успеете ли да се справите във времето, което ви остава до момента, в който започна да текат лихви по заема? Да, значи това беше един от големите проекти, които заварихме при встъпване в длъжност. 20 милионен кредит, 4,5 милиона към селата, близо 16 милиона за града. Като действително срока за завършване не е много дълъг. Но в момента дейностите вървят, мога да кажа, при 90% от участъците по план. Така че вярваме, че има, там няма да имаме никакви проблеми с завършването. Има около 10% от участъците, където има малко възникнали нови обстоятелства. Примерно булевард Тришки проход, за там ще поговорим, ако искате малко по-късно. По-подробно, точно така, да. Да. Но като цяло нещата там вървят по план. Като статистика мога да ви кажа за града, за град Шумен. В момента се работи по 17 улици, като са завършени 28 улици и 14 междублокови пространства. Скоро ще започне работа и по оставащите 18 улици от предвиденото в проекта. Това е, може би, около 70% от дейностите в града са завършени. За сега времето е с вас. Дано и през март да има възможност да се
строи, да се работи, защото винаги зависите и от метеорологичните условия. Но нека да се върнем и към булевард Тришки проход. Всъщност входно-изходните артерии на Шумен са един от приоритетите на вашия екип. Ришки проход е една от тях, само че там изникнаха проблеми. Нали така? Да. По отношение на входно-изходните артерии, другото, което е, оказа се в един момент, те са заложени в този проект по заема, като говорим за Ришки проход, като говорим за Софийско шосе, говорим за улица Университетска, така че ние ще работим по проекта, който е по заема. Uh-huh. Трябва да се съобразим. Само да ви прекъсна, като казахте Университетска, там предвижда ли се укрепване, защото Университетска е в потресаващо състояние. Предполагам, говорите за 10-годишното пропадане. Точно на така, да. Да, това трябва да се възстанови. Действително. Да, предвижда се. Включено е. Добре, а по Ришки проход, това, което се оказа проблем, е водопровода под улицата. Да, в края на януари получихме официално писмо от ВИК. Ние бяхме коментирали риска от това нещо по наша инициатива, за да не допуснем разкопавания, аварии, повече ремонтирания Ришки проход. Което след... непрекъснато се случва. Да. Искаме това да го прекратим като практика. И в тая връзка, след проведени разговори, вече имаме официално писмо от ВИК, че по трасето на водопровода има доста амортизирани участъци, доста аварии се случват, може би по 5 на година. Може би и по повече, по мои спомени. Да. Което означава, че след 3 години ние ще имаме над 15 кръпки по това трасе. И то ще изглежда по начина, по който изглежда в момента. И за да не допуснем това нещо, ще инициираме, то вече е започнато, подмяна на водопровода. Има ли яснота вече колко ще ни струва това и откъде ще бъдат пренасочени, разбира се, пари? Около 1 милион лева. Никак не е малка сума. Не е малка. Откъде ще дойдат? Нещо ще бъде отложено за по-нататък във времето или какво планирате? Планираме да се възползваме от това, което ни дава като възможност държавния бюджет и по-специално член 107, тези прословути 50 милиона, като коригираме списъка и вмъкнем там този водопровод. А какво ще отпадне? Със сигурност ще отпадне пътя към Салманово, Радко Димитриево Салманово, който беше заложен на стойност около 9 милиона и 200 по спомен. Също така там ще бъдат включени и проектиранията на няколко участъка от града, може би около 30 проекта имаме предвидени. Това за първо време? Да. Сега с тези 50 милиона, да, 30 да. проекта. 30 проекта, но ние говорим само за фаза проектиране. Mm-hmm. За да можем след това да имате готовност да кандидатствате. Готовност за около 100 милиона СМР, строително-монтажни дейности. Много сериозна сума. По-важните проекти, по които ще работите сега с тези пари? Имаме амбицията за централна градска част. Това беше един от приоритетите, да, още в началото. Да, професор Христов спомена. Също пазара. Какво за пазара? Може би там е добре да помислим в близките години да направим една пълна реорганизация с модерни пространства за пазаруване, така че нашите съграждани да имат удобен достъп до място, където се предлага по-органична продукцията, да се каже, от местни производители. Входно-изходната артерия от пети километър, извинявайте. Там? Да, Софийско шосе. Софийско шосе. Да, тя е предвидена по кредита, така че тя ще бъде... Остава си? Остава, да. Остава. Няма да има никакви промени там. Казахте, около 10 от улиците изникнаха проблеми, говорихме за Ришки проход. Има ли нещо така сериозно, както там? Имам предвид 10% от общата сума, защото при Ришки проход е близо 2 милиона стойността на дейностите в момента. 10% от сумата.
Разбрах. А като цяло сблъсквате ли се с много неочаквани проблеми в, по отношение на реализацията на този голям проект? Като изключим подземната инфраструктура, не. Подземната инфраструктура обаче стои като проблем от много години. За Ришки проход вече е ясно, но за останалите места в града. Ето днес също една част от града беше до обед без вода, защото се е оказало, че има водопровод, който изобщо не е на картата. Да, това е друга тема, липсата на информация, къде включително и в общината, и в дружествата, като ВИК, като енергопро, ако щете. Липсва тая публична информация, така че да има предвидимост. И в тая връзка едно от нещата, които искаме да направим, е да доразвием ГИС системата на града. ГИС система, това е географска информационна система и позволява на различни слоеве да се разглежда инфраструктурата. Водопроводи, канализация. Така че да е ясно, когато правиш нещо, какво има отдолу всъщност и какво да очакваш. И да се планират ремонти и всички дейности. Да, една много важна дейност е това, разработването на добра система. Добре, няколко думи за Марица. Там също голяма реорганизация на движение има, продължава работата. Имате и много хубави идеи за улица Искър, която свързва пазара с Боян Българанов. Разкажете ни малко повече за това, за какво ще стигнат парите в крайна сметка? По отношение на района около улица Марица, в момента приключва дейности по облицоване и оформяне на речното корито на река Енчо. Това, което предстои, е работа по етапно изграждане на междублоковото пространство, където ще се възстанови локалното платно и паркирането, ще се изгради парк с озеленяване, детска площадка, като в момента се работи по генералния план за организация на движението на град Шумен. Днес имаме работна среща с проектантския колектив и там очакваме от този план да имаме експертни решения по отношение на този участък, кръговото кръстовище, което се предвижда при улица Искър, генерал Скобелев, Марица. Така че да стъпим на една здрава основа по отношение на това и какво е необходимо да се случи. А ще стигнат ли парите? Вие не бяхте сигурни при последния ни разговор. Ще има ли пари всъщност за изграждане на това кръгово кръстовище там около моста, където в момента кръстовището наистина е тежко за шофьорите, трудно. Според мен кръгово кръстовище там би било добра идея. И нагоре всъщност улицата при асфалтирането, която също е в много лошо състояние. На този етап не са заложени като финансови средства за изграждане, само за проектиране има заложени за кръговото движение там. Но тази програма на Министерски съвет, член 107 от държавния бюджет, дава възможност заложените в него проекти да се променят през годината в три дати, през март, през юни и през септември. Така че ако видим, че в някои от проектите, които сме заложили, не можем да извършим в пълен обем заложените строителни дейности, така че да усвоим сумата, ще можем да прехвърлим средства към други обекти. Тоест за момента няма как да се каже дали и кога ще се случи. А пространството от другата страна на улица Марица, там от към зала Арена, там ще бъде ли нещо направено? По-скоро не до зала Арена, а другата част, която остава празна. Да, ви говорите за имота на зала Арена, предполагам, да, където останах. Точно така. Да, там е едно чудесно място и следва да бъде разработено като градски парк. Uh-huh. Така че ще се работи в тая насока, но може би малко по-напред във времето.
Сериозни трудности във вашия ресор. Говорихме се преди това, че и вашата работа е изключително видима. А вие като заместник кмет, вече 2 месеца и половина сте на поста, какво бихте искали да се случи? Ще работите, но към момента така не е намерен начин за финансиране. Живеете в Шумен, знаете проблемите. Сега, на мен като архитект най-интересно ми е да се реконструира централната градска част, пешеходната зона. За съжаление, в момента единствено можем да заделим пари за проектиране. Благодарение на това, което ни дава като възможност държавния бюджет, сумата за изграждане може би ще надхвърли 20 милиона. Ако говорим за цялото протежение на... А то, ако ще се прави нещо... Част, да, точно така. Добре е да има единен облик. Друго място, където можем да, където следва да акцентираме, това е до кулата на БТК. Там са част на собственост имотите. Но трябва да намерим форма, така че и собственика на имотите да има интерес и общината да защити обществения интерес, така че да се развие и този район, където има огромен потенциал. Назад в годините този проблем винаги е стоял и всяко едно общинско ръководство може би е искало да намери неговото решение. Явно не е никак лесно, но какво може да стане там, така че да бъде добре и за нас като жители на Шумен и за собствениците на този имот? Самата зона е, може би, най-атрактивната в града в момента. Едно останало, не е разработено място в сърцето на града. Така че със сигурност инвеститорски интерес ще има. Това, което нас не интересува като община, е тази част, тая централна част да се включи към... да се включи в общественото пространство, да е... Реално да можем да я използваме, защото там наистина е много голям район, който стои заграден, опасен и грозен. Така е. Публично-частно партньорство, вариант ли е? Разбира се. А водени ли са някакви разговори с тези собственици? Успявали ли сте да... Не мога да кажа за това. А как виждате централната градска част? Как може да бъде подобрена? Имате ли вече някаква визия? Ясно, че проектирането все още е в бъдеще, но вие като архитект имате ли визия? Ами това, което си забелязва е, че всъщност икономическия живот, ако разглеждаме центъра, основно в момента е изтекал на изток от общината, в долната част на центъра. А в тая част на центъра към Казанджийската улица, реално в момента почти нищо не се случва. Може би причината е, че липсва подходящ микроклимат. Ако се сещате надолу до градската градина, ние имаме богата растителност, сянка през лятото. Те и заведенията една голяма част са там. Да, и е предпочитано място за разходки. Докато в горната част това нещо липсва. Може би трябва да търсим решение и в тая насока. Аз съм сигурна, че ако го търсите, ще го намерите и се надявам да е най-добро и за нас като жители. Благодаря ви, че бяхте мои гости. Се надявам, когато има повече информация по всичко това, което се случва, защото те са много нещата, които са на вашите плещи. Надявам се отново да ми гостувате, за да ми разкажете как вървят. Благодаря ви. Благодаря. Заместник кмета по строителство и екология, архитект Николай Симеонов, беше мой гост. Вижте сега новините и след това се връщаме в студиото. Две европейски програми дават възможност за интегрирани териториални инвестиции в Шумен, в нашия случай. Точно какви са концепциите, които вече са одобрени? Мой гост днес е Ирена Стефанова от областния информационен център. Добре дошли. Благодаря ви за поканата. Разкажете ни всъщност какви са тези 6 концепции, по които община Шумен и партньори вече са одобрени и може да кандидатства. Предполагам, че ще е по-добре първо с 2-3 изречения да обясним какво означават концепции за интегрирани териториални инвестиции и откъде тръгва всичко това.
Това е изключително нов за първи път прилаган подход за финансиране на общините, интегрирани териториални инвестиции. Този подход се нарича работно отгоре надолу, така че да могат общините да идентифицират техните проблеми, да се обединят с други заинтересовани страни, да създадат партньорства, да разпишат общи концепции, които съдържат различни по вид дейности, които съответно ще бъдат финансирани от различни програми и така да се обединят под една обща концепция. Този подход ще се изпълнява на територията на цяла България, като се съобразява с спецификите на всички 6 програми, които участват в подхода и от които всъщност идва финансирането. Това са програмите конкурентоспособност и иновации в предприятията, околна среда, образование, развитие на човешките ресурси, научни изследвания и иновации и основната водеща програма, откъдето идва най-големия ресурс, развитие на регионите. Този подход протича в две фази. На първата фаза е подбора на концепциите, момента в който се създават тези партньорства и се разписват концепциите и тяхното съответно проверка на етап административно съответствие и допустимост, публични обсъждания и окончателния подбор и приоритизация. А следващата фаза, която те първа предстои, касае вече одобрените концепции и участниците в тях да кандидатстват по различните програми с проекти, които те са включили в тези концепции. Регионалните съвети за развитие имат ключова роля в подбора на тези концепции и ние, експертите от областните информационни центрове, участваме в разширения състав на регионалните съвети, съответно в звената за медиация и публични консултации. Първото звено участва в създаването на партньорства, идентифицирането на групите, на общите проблеми и обединяването им с общо решение. Второто звено за публични консултации има ангажимент да проведе именно тези публични обсъждания на преминалите етап на административно съответствие и допустимост концепции, да запознае широката общественост и всички заинтересовани лица и страни по концепциите да имат възможност да се запознаят с включените дейности и да изразят своята подкрепа, мнение, препоръки, забележки. Да кажем само, че днес предстоят две обществени обсъждания от 17 часа в областния информационен център. Да, от 16 часа е първото обществено обсъждане. Той е във връзка с една от одобрените три концепции на първи етап на община Шумен за въвеждане на зелени мерки на територията на общината. Най-общо казано, това е изграждане на зелена инфраструктура във връзка с намаляване на вторичното запрашаване. Един проблем, който в Шумен е наистина сериозен. Особено последните години доста високи са показателите. И изграждане на поливни системи за тази изградена зелена инфраструктура. Това ще бъде първото обсъждане от 16 часа в офиса на областния информационен. Всъщност, какво се предвижда? Нови озеленяване на определени терени, които в момента сега са на... Да, трябва да се изготви анализ, документ, който да идентифицира кои ще бъдат местата, където ще бъде изградена такава зелена инфраструктура. И съответно да се направи план къде ще бъдат те. Точно за това ние правим обсъждането по всички концепции, за да могат бенефициентите, водещите партньори да представят своите концепции и идеи, какво те планират като дейности, за да получат подкрепа. Тук всъщност община Шумен кандидатства самостоятелно, така ли? В тази концепция тя е самостоятелна. Този вид концепции се наричат индивидуални, когато се финансират само по една програма и имат само един участник. Единственият вариант да има приоритизация на такава индивидуална концепция, ако тя касае мерки по околна среда, както е в този случай. Има и една от концепциите, свързана и с развитието на туризма. Да. Там община Шумен кандидатства в партньорство с община Каспичан. Точно така. Всъщност, какво може да бъде направено по тази концепция? Какво предвижда финансовия ресурс, за какво ще бъде използван? Мерките, които са включени, дейностите по-скоро, които са включени в тази концепция, касаят изцяло разписване на нова стратегия за развитие на туризма,
дребна по мащаб туристическа инфраструктура, дигитализация на културни обекти, създаване на дигитална платформа. Развиване... И представяне на общ туристически продукт да, между двете общини. Като краен резултат, общ туристически продукт с виртуална реалност. Има финансиране и по развитие на човешките ресурси по тази концепция и това касае обучението на местни жители от двете общини, които да участват в сферата на туризма. На мен ми е много интересна тази концепция за интелигентната градска система. Там какво се предвижда? Какви мерки могат да бъдат реализирани? Тя е една от петте комбинирани концепции. Комбинирани означава, че има финансиране от няколко програми. Дейности ще се изпълняват на територията на поне две общини и има поне две партньорства в концепцията. В този случай е точно така. Интелигентна градска среда, иновациите и технологиите намират приложение в всички аспекти в днешно време, включително и в развитието на градската среда. Тук са включени LED осветления, захранване от слънчева енергия, умни светофари, изграждането на Wi-Fi точки за безплатен интернет за гражданите и редица други мерки, свързани с подобряване качеството на живот в градска среда. Казахме три от концепциите, тези, които са, но, са... с водещ партньор Община Шумен. А останалите три? Останалите три концепции също са комбинирани. В две от тях си партнират едни и същи четири общини. Това са Върбица, Велики Преслав, Смядово и Дългопол. Като в единия случай партньор е, водещ партньор е община Смядово и там касае изграждането на краен туристически продукт, приключение по долината на река Камчия, където ще се изградят 7 туристически пътеки, именно на територията на тези 4 общини. Включено е отново създаване на туристически продукти, дребно по мащаб туристическа инфраструктура. Общо взето не е един неразработен регион от към туристическа гледна точка. Ние сме изключително наситени от културно-историческо наследство и е много добре да работим в развитие на туризма именно заради това. Дано всъщност тези пари да бъдат спечелени. А за какъв финансов ресурс говорим? Общия ресурс на шесте концепти, по-точно на петте концепции, които са комбинирани, е малко над 25 милиона, близо 26 милиона, като по-големия ресурс, 21 милиона и 800 хиляди, са по програма развитие на регионите. Това финансирането за петте комбинирани концепции и шестата индивидуално, която касае околна среда, е за 7 милиона и 400 хиляди. Изключително голям ресурс, но това не означава, че ние вече сме спечелили тези пари. Тепърва, след като преминат обществените обсъждания, ние експертите от областния информационен център, част от звената за публични обсъждания, имаме ангажимент да общим, анализираме и изработим доклади от обществените обсъждания и какво е мнението на обществото по всяка една концепция по-отделно. Тази информация ще бъде предадена към Министерство на регионалното развитие и благоустройство и това ще бъде част от оценката на тези концепции. Успоредно с тези публични обсъждания работи звеното за подбор и приоритизация, които във връзка с всички включени дейности, участници, програми, финансиране, приоритизират и точкуват концепциите. И чак тогава ще излезе окончателния доклад, кои концепции съответно са подбрани и приоритизирани с най-високите точки и са получили окончателно одобрение. Чак тогава вече започва втора фаза и същинското кандидатстване по всяка една от дейностите по различните програми, които са включени в концепциите. Сега с тези концепции е сложена рамката. Какво то искат да правят общините. Но в детайли ще се разписва на по-късен етап, когато започне кандидатстването. Хората е хубаво да знаят, че
все още това, което е написано, не е окончателно и единствено като дейност и ангажимент. Те ще бъдат доразширени с разписването на проектите по различните програми. Тоест сега по време на общественото обсъждане, ако хората искат към тези концепции да бъде добавено нещо, могат да дойдат да ви кажат... Ами не точно съвсем на изключително нови дейности, не просто доразвиването точно на така. Включената вече и одобрена дейност. Значи наистина е важно обществото да, да се включи и да се ангажира в тези обществени обсъждания, ако иска още нещо да бъде... Да, разбира се. Плюс това в края на първо или второ тримесечие се очаква да има още една покана за кандидатстване по интегрирани териториални инвестиции за общините, да се създадат и разработят и подадат нови концепции. Така че дори да не намерят техните приложения в тези настоящи концепции, които са минали първият етап, на следващия прием е вероятно. А възможно ли е да бъдат одобрени само част от концепциите? Да, разбира се. Възможно е. Възможно е да бъдат, и да, да. Да бъдат одобрени само една част, като, пак казвам, тече в момента и процеса по подбор и приоритизация. Ние не знаем какви точки те са получили по различните критерии и съответно как ще повлияе общественото мнение в всеки един от случаите. Отделно, на втора фаза, когато е приема по кандидатстването по различните проекти, също може да отпадне някой от концепциите, тъй като тя, ако не получи своето одобрение от програмата, отпада цялата концепция. А долу-горе, колко време ще продължи този етап на подбор, преди реално да знаем къде сме одобрени, за какво ще получим пари? Има ли срокове? Не мога да кажа какъв ще е срока за подбор, но предполагам, че до края на първото тримесечие би трябвало да са излезли окончателните резултати, но не мога да се ангажирам. Няма определен точен краен срок. Окончателните резултати имате предвид на този първи етап. На този първи етап, и след да. Това ще предстои кандидатстването. Вече кандидатстване. Всяка една програма обявява своите процедури и те имат индикативни програми, които следват през годините и така ще се случва кандидатстването с проектите от концепцията. Това е много дълъг процес, не е нещо, което ще се случи в рамките на тази година. Значи се надяваме в крайна сметка да бъдем одобрени поне за част от това, което е разработено. Надяваме се на първо място да бъдат одобрени. Аз силно вярвам, че ще бъдат одобрени на първи етап тези концепции. По-важно е на следващия етап с кандидатстването с проекти по различните програми да получим своето одобрение, за да не се спънем тогава. Да, ще си стискаме палци. Разбира се, това е добре. Къде стои Шумен в усвояването на еврофондове като цяло през изминалата година? Мога да кажа съпоставка само спрямо Североизточния регион, тъй като ние сме там. Там имаме поглед и ние там попадаме съвместно с община Варна, Добрич и Търговище. Варна няма как. Те са си лидери в региона. Долу-горе равнопоставени сме с община Добрич по усвояване на европейски средства през последните няколко години. Тоест има какво да се желая в тази посока. Така, да. Ще има ли и други програми, които ще бъдат отворени през настоящата година? Има ли яснота вече? Да, можем да кажем, че тази година тепърва навлизаме в по-силния период на този програмен период, тъй като почти две години изтекоха от него в процес на договаряне и окончателно одобрение на програмите, които участват в него. Тази година ще бъде доста по-активна от към обявяване на процедури по всяка една от програмите. Всяка една програма вече е изнесла своята индикативна годишна работна програма, т.е. какво ще бъде обявявано в продължение на цялата година в резюме, кои ще са допустимите бенефициенти, по какви дейности, за какъв период, за каква сума. И всеки заинтересован може да се запознае с тази индикативна програма и съответно, нали, долу-горе да планира своите действия. Ще има ли много програми, които ще бъдат насочени към общините? Малки, големи общини? Програма развитие на регионите е основната програма, която финансира общините и в случая, нали, подхода основно се крепи на тази програма.
Има програма развитие на човешките ресурси по отношение на персонал, дава финансиране, околна среда в направленията и въздух, води, почви. Тоест, ако общините са работещи и успяват да си подготвят правилно проектите, биха могли да привлекат сериозен ресурс. Разбира се, така да е, да. Плюс това, плана за възстановяване и устойчивост е още една възможност за финансиране на общините. Той беше доста по-активен през изминалата година. Доста проекти бяха разписани и по този план. Така че да, има възможности, но не трябва да се гледа винаги само за някакви големи концепции или проекти за много милиони. Резултат може да се постигне с много наброй малки стъпки, така че не винаги да скачаме много напред, за да вземем големите възможности пари. Да, понякога е хубаво да гледаме и в съвсем краткосрочен план. Така и нещо пък, което може да се развива в перспектива. Така е, да. Благодаря ви за този разговор. Нека така да завършим. Това беше всичко от нас за днес, уважаеми зрители. Бъдете с нас и следващия четвъртък, когато водещ тук ще бъде Лилия Вълкова. Хубав ден от мен!